бе, див, нали я го качих? Ама, те от тук да го снимаш надолу. Е, от тук. То не му не прави да стане. Я па то, не? Е, само това. Не, Абей! Немаше да го качиш! Немаше Не, да го бе, качиш. малко му засилката, ти от там трябва да влезе на пълна пара. Видели, я не влезах на пълна пара. Я просто с скоки му на врата и газа. Да, я напълна там, направо леко ще качих. Епа да, епа иначе как? Я правил скочих отпуса, качих втора, скочих и като падна му на тепак е става. Даже въздух му е. Много бате. Ти го си потреш по-рано вземе камери. Не го цап. Са Там там леки. трябва да даде гъвто на газ. Не, сега те тука, те тука. Дай му! О, драво! Дравчето, бате! Аре, Евка, ти си!